Уилт, будилникът звъни. Уилт! Едуардо, будилникът звъни. Ето този. Тук. Коко, помогни ми. Добре, аз ще го спра. Баня. Бързай, чули! Ако няма никой, друг път се обаждай. Ама че обслужване има тук, а? Май ще трябва сам да се обслужа. Франки, има картофен чипс на пода. Франки! Франки, има картофен чипс на пода и... Франки? Чакай там! Господин Хериман, Франки я няма, а има картофен чипс. Господин Хериман? Мадам Фостер, Франки и господин Хериман са изчезнали. Мадам Фостер? Не мърдай от тук! Уилт, не мога да намеря Франки, Хериман, мадам Фостер и... Уилт? Едуардо, Франки, Хериман, мадам Фостер и Уилт ги няма, тъй като обичаш картофи, има чипс. Едуардо? Коко, Франки, Хериман, мадам Фостер, Уилт и Едуардо ги няма и... Коко! Джаки, Франки, Хериман, мадам Фостер и Уилт и Едуардо и Коко ги няма и... Джаки Конс! Неверлив Стив! Франки, Хериман, мадам Фостер, Уилт, Едуардо, Коко, Джаки Конс, Клем Бейк, Джимми Шус, Капитан Лополопол, Евротришен, Спагети, Сали, Линда... Невероятните, господин Друп! И как си ти? Ги няма, а има картофен чипс на пода! Неверлив Стив! Чакай малко! Неверлив Стив никога не излиза! Къде са